Здравейте, днес е 19 януари, аз съм квантови астронавт, а вие гледате научни новини. В днешната емисия ще ви разкажа за две космически мисии, едната от които приключи съвсем наскоро и неочаквано, а другата, която ще излети към Луната, пилотиране и ще е след няма и 3 седмици. Нека да започваме. Първата мисия беше до Международната космическа станция на борда на космическия кораб Dragon, опериран от частната компания SpaceX. Тя беше с 4 астронавти на НАСА, някой от които е преминал през някакво медицинско препятствие, което изисква да бъдат прибрани на Земята. Интересното е, че настоящият администратор на НАСА, Джаред Айзекман, който е може би надеждата за бъдещето на НАСА, веднага излезе и даде пресконференция пред медиите за това какво се случва. Което е малко необичайно, НАСА по никакъв начин не реагират веднага и не дават информация за случващото се. Това по-конкретно, което е станало е, че един от 4-мата е преживял някакво медицинско състояние. Нужно е да бъде допълнително изследван на Земята и да бъде лекуван за това какво му се случва, но не се казва какво и не се е случило и не се казва на кого 4-мата се е случило. Разбира се, защото 4-мата астронавти не е хубаво цялата планета да знае на кого му се е случило случка. Случката, каквато и да е тя, не е по никакъв начин свързана с тяхната дейност като астронавти. Тоест, не е било трудова злополука. С това тази мисия приключва и така на станцията остават 4 души по-малко. Международната космическа станция обикновено е с 7-членен екипаж. Това е нормата от последните приблизително 5 години, откакто драконите летят. Защото на драконите летят по 4 души и на руските съюзи летят по 3 души. Тъй, че 3 души се менкат, когато излита Руски съюз и 4 души се сменят, когато излита дракон. Обаче, понеже хората с дракона се прибраха, остават само 3 с Руския съюз. 2 руснаци и 1 американец. Те правят такива смесени мисии, за да може да са сигурни, че все още са интегрирани и няма войната да доведе до разрив в отношенията, който би бил фатален за Международната космическа станция. Следващата 4-членна мисия с Дракон ще излети към станцията в средата на следващия месец, средата на февруари, тъй че до тогава екипажа на Международната космическа станция остава само с 3 души. На китайската космическа станция също има 3 души, общо 6. Интересно е дали те обаче предварително ще станат 10 души в космоса преди да излетят следващия си Дракон. Как би станало това? Преминаваме към втората новина за днес и тя е, че мисията Артемис 2 може и да излети преди екипажа на Международната космическа станция да бъде обновен. Това е мисия с 4-членен екипаж, 3 американци и 1 канадец, която ще облети Луната. Правилният термин би трябвало да облети, защото те няма да влизат в орбита около Луната. Ще излетят към Луната, ще стигнат до нея, ще завият покрай нея и ще се върнат обратно към Земята. В общи линии. Това ще им отнеме 10 на дни, като ще бъдат тествани много от системите на ракетата SLS и на кораба Orion, с които НАСА се надява, че на следващата мисия, на Артемис 3, вече ще кацнат на Луната. Само дето те не разполага с спускаем апарат. В предишното видео ме бяхте питали защо не се спускат с спускаемите апарати от мисиите Аполо. Това е малко странен въпрос. Спускаемите апарати от мисиите Аполо са на повърхността на Луната. Няма допълнителни бройки, които да бъдат използвани. Също така те са изключително немодерни, да го наречем по възможно най-мекия начин, с компютри с способности от порядъка на няколко мегабайта RAM и са били пилотирани предимно ръчно. Новите системи включват много повече сензори, компютри, предимно защити за астронавтите. Много хора питат защо с толкова много технологии, защо още не сме отишли на Луната. Защото нови технологии по отношение на задвижването нямаме. До някъде по отношение на материалознанието може би, но по отношение на задвижването нямаме. И старите ни системи с старите ни двигатели, които са единствените, които имаме към днешна дата, са скъпарска работа. Това е причината да не се ходи на Луната, просто абсурдно скъпо. И нови системи, каквито имаме, те са за безопасност на екипажа. Не върви да кацат с старите апарати. Те не просто всички са на Луната, ние дори да можехме някак да построим нов, не е добра идея да го ползваме. През това време обаче SpaceX и Blue Origin продължават да работят трескаво върху изграждането на спускаемите апарати за достигане на лунната повърхност и ще видим дали действително към средата на следващата година, на 2027, това ще се случи. Аз лично не очаквам и сега да преминем към малко спекулации за това какво може да се случи с Артемис 2.
Най-ранната дата, на която биха могли да изстрелят 4 члени екипаж към Луната, за да я облетят, е на 6 февруари. Това най-вероятно няма да се случи, защото, както знаем, тук говорим за много стари технологии. Тук дори нашите нови открития в областта на материалознанието ги хвърляме по дяволите, защото СЛС е преправена совалка. С същите резервуари, с същите двигатели, буквално същите двигатели. Двигателите на СЛС не е просто същия модел двигатели, те са същите бройки двигатели, защото двигателите, с които совалките са летели, очевидно са кацнали. НАСА ги имат на склад и сега ги изразходват, като ги стрелват на СЛС. Само дето СЛС не се преизползва за разлика от совалките, тъй че тези двигатели, които са за многократна употреба, сега биват изхвърлени в океана. Простотията няма край. Обаче това са жертвите, когато решението е политическо, а не инженерно, защото СЛС съществува в този си вид, за да запази предимно работни места, гласоподаватели и съответно сенаторски и конгресменски постове. Тъй, че това е политическо решение и това е причината да е толкова лошо. Но, все пак, ракетата е сглобена. Инженерите са работили доста, сглобили се, каквато такава. Обаче тя има свои минуси. Например, често от мисията Артемис 1 знаем, че може да има течове, особено където в ракетата има водород, той се опитва да избяга. Водорода е част от горивото, тъй че течовете са почти сигурни. НАСА се надяват, че този път са си научили уроците, няма да имат течове. Най-вероятно ще имат течове. Това предния път забави мисията Артемис 1 близо 8 месеца. Очаквахме, че още през март 22, мисля беше 20, да, март 22 трябва да излети. Тя излетя чак ноември. Отне страшно много време тази мисия да излети поради някакви проблеми, които излязоха след като вече тя беше изкарана на стартовата площадка. Онзи ден изкараха Артемис 2 на стартовата площадка, тъй че почва да тече обратното броене с течовете и проблемите. Но, колкото и аз да съм черноглед, има някои неща, през които НАСА би трябвало да минат, дори всичко да върви перфектно по план. Например, системата за извеждане на астронавтите от самата ракета в случай на авария няма как да бъде закачена предварително. Защото ракетите, совалките, СЛС, а и преди това Сатурн 5, се пренасят от едни огромни машини, които ги носят със скорост около километър в час от цеха, така се каже, в който са произведени до стартовата площадка. И после системите за спасяване, ако нещо стане, всичките тези въжени линии, по които драматично се спускат астронавтите, бягайки от ракетата, която може би гори, може би ще експлодира. Всичките неща няма как се закачени за ракетата, преди ракетата да дойде до стартовата площадка, за да вържат въжетата за нея. Това ще трябва да се сглобява и да се тествате първа. Друго нещо, самата генерална репетиция, която НАСА трябва да направи преди изстрелването на ракетата, да напълнят с гориво и да видят има ли течове. Това също не е направено, това няма как да се направи предварително. Това е планирано за 2 февруари. Тъй, че от 2 февруари натам най-вероятно ще има новини за течове. Най-вероятно аз ще ви разказвам за течове. Но ако няма течове и някакси магически всичко този път стане перфектно, може би между 6 и 16 февруари ще има полет пилотиран до Луната. Няма да кацат, ще облетят само, но то и това не се е случвало от 54 години насам. Тъй, че ще е зашеметяващо. Аз съм на под 54, не знам дали ми личи, ще е за първи път в моя живот. Аз съм доста развълнуван. Те може да не излетят в февруари, може да не излетят март, но най-вероятно ще излетят преди края на 2026. Тъй, че предстои доста интересна мисия. Аз си чудех как да я отразя в канала. Ако сте изтърпели това видео до тук, това е чудесно, значи действително ви е интересно и може да пишете долу в коментарите. Защото аз вече съм баща и имам дете. И това ще е първата мисия в моя и в неговия живот до Луната. И това е историческо. И аз бих искал после да си кажа, ето, нали, гледахме тук сине, гледахме как отиват хора на Луната. Но също така искам и на вас да ви угодя, защото знам, че това ще е гледано от доста хора. Изстрелването, нали, 10-дневна мисия, няма как да стримвам 10 дни плътно. Те спят астронавтите през 1/3 от времето. Та, самото изстрелване се чудя как да го направя. Хем да го гледам с детето, хем да го гледам с вас. Приятели също ме питаха, няма ли да направя едно така събиране, вкъщи си съберем приятели, да седнем на тежка маса да гледаме Артемис 2. Силно съм разколебан как да го изиграем. Благодаря за търпението, да чуете каква ми е
драмата в момента. Приемат се всякакви идеи. Какво предлагате? Дали за вас да е на запис? Дали... Приемат се идеи. Още не съм решил. Но това бяха научни новини за днес, които нямаше да стигнат вас без любезно съдействие на членовете на патроните на канала Quantum Astronaut и на хората, които гледат за по 0,9 секунди в TikTok. Но това е друго. Ще ви разказвам друг път. До скоро!